Век, много е, много е наблизо, е, то ти е навряно в лицето, да, разбираш ли? Да, това звучава 50 мм. Дай ми книгата, ти ни я заслужаваш, дай ми я! Дай ми книгата! Ти ни я заслужаваш, ни я заслужаваш! В днескашния влог ще играем на новата рубрика и новата игра Логика, където питаме нашите участници логични, гатанки и майндбендинг въпроси, за да определим кой от тях има по-голям умствен капацитет. Ще ги питаме гатанки. Наградата на днескашната игра е автобиография на Кърт Кобейн. Не съм молен. Ой, това е лом. Така. Ама чай, ти не си водещия. Бре, окей, днес сме тук да играем новата игра Логика и гатанки с нашите участници Жоро и Юлия. Жоро предния път загуби от Радо в Стани богат, обаче този път е тук отново да се опита да спечели поне един път. Така, Жоро, как се чувстваш ти спрямо последната ти загуба и как мислиш, че ще се представиш днеска, като имаш предвид, че днеска въпросите са на различна тематика, само логика и гатанки и някакви майндбендинг въпроси, така че как мислиш, че ще се справиш? Бе, човек, по принцип съм нахъсан, надъхан съм, смятам, че по предния път не съм бил бутнат от загубата и че ще се представя майнапо от начина, по който по принцип ми дава моя обствен капацитет. Направих 1000 лапсуса, малко. Добре, Юлия, ти за първ път участваш в тая игра. Какво мислиш, че ще помогне най-много да спечелиш? Ами, според мене... Дай си ровно. На въпроси с логика и гатанки, кое ще ти помогне? Смисъл, според теб се справиш ли? Според мен да, ще се справя и ще се съсредоточа възможно най-много на тези въпроси, които ти ще ми зададеш след малко. Един мъж живее на 17-ти етаж и ползва асансьора до своя етаж само когато навън вали или когато един от съседите му се вози заедно с него. И ако навън е слънчево или той е сам, той слиза на 9-ти етаж и изминава останалото разстояние пеша. Защо? Имаш време за размисъл, което не е 5 секунди. Смисъл, просто ще го кътваме. Слиза до 9-ти етаж, оттам насетне пеша. Смисъл, слиза от асансьора на 9-ти етаж и оттам нататък се качва пеша. Не, т.е. че се качва с асансьора до 9-ти етаж и оттам насетне пеша нагоре. Да, оттам насетне пеша нагоре, когато навънка е слънчево и няма съсед, който да се вози с него. А ако има съсед или вали, се качва догоре. Защо? Значи се качва до 9-я етаж, там се среща с някой приятел и затова такъв просто... Не знам. Добре, окей. Юлия, ти какво мислиш, че е отговора на този въпрос? На тази гатанка? Според мен той се качва до 9-я етаж с асансьора, защото е получил клаустрофобия и след това се качва пеша, за да може да се почувства по-добре и да се успокои тази оплаха, която е получил в асансьора. Добре, окей. Значи верният отговор не е нито един от отговорите, които вие давате. Всъщност мъжът е много нисък и достига бутона на 17-ти етаж, като вие не обърнахте внимание, че той живее на 17-ти етаж. И достига бутона само с чадър или когато неговия съсед му го натиска вместо него. А когато е сам, всъщност достига само 9-ти етаж и оттам нататък, затова се катва сам. И добре, никой не спечели нито една точка и затова продължаваме към втория въпрос, който е... Чакай. Сега ти казвам въпроса пак. Баща и син пътуват с кола. Претърпява тежка катастрофа, идва автомобил на бърза помощ, откарва сина в една болница, а откарва бащата в друга болница. Когато синът влиза в болница, той трябва да бъде тежко опериран. Влиза хирургът, вижда го и казва: не мога да оперирам, това е сина ми. Защо? Значи... Чакай, ти не е твой ред. Първият ред е на Юля. Мисля, може да мислите колкото си искате. Така, според мен доктора има сиамски близнаци и се е препознал с този син, с неговия. И затова казва, че не може да го оперира, защото му е сина. Добре, окей, Жоро, ти имаш ли отговор? Значи аз предполагам, значи ще дам, мисля, че близък отговор, доверен, но съм сигурен. Така, смятам, че връзката баща и син не е уточнена дали е от първо или от второ поколение. Тоест, искам да кажа, че по принцип в колата според мен е дядото
и бащата на това момче, което ще бъде оперирано. Секунда. Ще го измисля, но смятам, че и бащата е син. Смятам, че смисъл просто. Ама чакай ле, конкретно в случката става въпрос за това, че сина и бащата отиват в различни болници. Да. И в болницата, в която отива сина. Да. Тоест няма уловка, че според твоята теория дядото вижда баща си. Става конкретно въпрос за сина. И хирургът, който оперира сина от историята, казва: не мога да оперирам, това е сина ми. Защо? А? Добре, окей. Значи, нито един верен отговор. Отново, обаче, Жоро, все пак ти беше най-близко до верния отговор. И верният отговор е, че хирургът е майката на сина. Защото когато някой е син на някой, той и е син и на баща, и син и на майка. Са. Тоест, ако бащата е също в друга болница и хирурга казва, това е сина ми, ако не е баща... Ако не е баща, му е майка, му сеща. Ей! И така продължаваме на тази пия с третия въпрос, който, слава богу, е лесен и може да бъде отговорен. Ако през нощта в 12 часа вали, може ли да се очаква слънчево време след 72 часа? Не, не може да се очаква, защото пак ще е нощ. Добре. И ще са минали 3 дни. Добре, окей. Okay. Юлия, според теб, кой е верният отговор? Смисъл, според теб, какъв е отговор на този логичен... гатански въпрос. Пак повтарям въпроса. Ако в 12 часа през нощта вали след 72 часа точно, може ли да се очаква слънчево време? Отговора ми е да. Финален отговор. Но трябва да се обосновеш защо. Защото винаги като вали и след това е супер задушно, без значение дали ще е ден или нощ. И верният отговор на този въпрос е: не, защото пак си бъде нощ и първият човек, който жени пътка в фигата е Жоро! Честито на Жоро, който отгаснеш! Бре, окей, Жоро, поздравления, тъй като предният път ти загуби и последната ни игра и друг спечели, но този път се върна и доказа своите умствени възможности. Получаваш биографията на Кърт Кобейн като награда. Как се чувстваш след като стана победител на тази игра? Значи, по принцип искам да кажа как се чувства в играта. Чувствам се глупаво, тъй като не можах да се сета на много от въпросите очевадния отговор, но просто в момента явно бях решил да не съм на някаква твърде зацепваща вълна, което не ме оправдава по абсолютно никакъв начин, но все пак се надявам такъв, че малко или много съм вкарал малко мисъл и... Добре, окей, ево, браво за това, че спечели и до следващия път, защото пак ще искам да печелиш. Добре, окей. Okay. Но...